Здравей, казвам се Анжел Рунов Димитров, на 25, Къде учиш? в Технически университет Варна, навигация. Как реши да заминеш за Щатите? Винаги ми е било мечта, това, което сме го гледали по филмите, искал съм да го видя винаги на живо и сега ми се е паднало. За първа година ли си в Щатите? За втора година. Разкажи къде си ходил до момента. Освен Вашингтон, където ние живеем в момента, ходил съм до Майами, до Ню Йорк и тази година до Ocean City. Къде ще пътуваш в края на сезона? Вегас. Вива Лас Вегас. Би ли препоръчал Work Abroad на твой приятел и защо? Със сигурност бих препоръчал Work Abroad. Защо? Защото винаги, когато съм имал някакъв проблем, никога не са ме игнорирали, винаги са търсили решение, винаги са им помагали. Просто съм много доволен. Много съм доволен. Здравей, Виктория се казвам. На колко години си? На 24. Къде учиш? В Нов български университет. Логопедия и съм последна година, четвърта. Как реши да заминеш за Щатите това лято? Бях тук миналата година, много ми хареса и исках отново да се върна. Бях в Вашингтон. Как избра Work Abroad LLC за твоя агенция тази година? Мои колеги ми я препоръчаха, казаха ми, че условията са добри и реших да повярвам и да опитам. Харесва ли ти работата като спасител? Да, много приятна, лека, спокойна работа. В същото време създаваш много контакти, запознаваш се с много хора. До момента, като включим и първата година, къде си ходила из Щатите? Вашингтон, Мериленд, в Арлингтън, както вече знаем, Вирджиния Бич, Ocean City. Какво си планирала за края на този сезон? Искам да отида до Чикаго и да видя Ню Йорк. Би ли препоръчала Work Abroad на твой приятел и защо? Да, бих, защото съм доволна от условията, доволна съм и от организацията. Зебрите на бели и черни раета ли са или на черни и бели? Разбира се, че бели и черни. И двете. Защо когато батериите на дистанционното ни се изхъбят, натискаме копчетата по-силно? Защото се надявам да проработят много. Защото вярваме, че ще проработи. Оптимисти. Защо американците си поръчват голям бургер, пържени картофки и диетична кола? Защото смятат, че така ще отслабнат и няма да натрупат калории. Диетичната кола остават настрани, пък картофките ги изяждат и после разправя си си поръчам диетична кола. Защо жените си отварят устата, когато си гримират очите? И аз съм се чудила. Мога да отговоря. За да могат да изгладят бръчките на лицето. Защо компютрите се изключват от старт бутона? Оттам се включват, оттам трябва да се изключват. Защото оттам започват и приключват нещата. Ако искаш да не успееш и успееш, успял ли си? Да. О, не успял съм. Спасител се римува с... Масител, спасител, кръстител, кръстител. Пазител. Work Abroad е... Начин да преживееш много хубави, невероятни неща. Is the best company in the world.